Преди да започне същинската част на състезателната програма, сме ви подготвили много качествена загрявка. За мен е чест и удоволствие да ви представя специалният ни лектор днес. Докато се подготвяхме с резюметата на журито и участниците, Павел отбеляза, че този човек става поне за премиер, а някой друг отговори, може би е твърде умен за премиер. Красен Станчев е преподавател по теория на обществен избор, макроекономически анализ на политиката и история на икономическите идеи в Софийския университет. Председател на управителния съвет, основател и бивши изпълнителен директор на Института за пазарна икономика, бил е депутат и председател на Комисията по околна среда в 7-то Народно събрание. Работи по пропазарни и данъчни реформи не само в България, но и в страните от Балканите, Европейския съюз, Централна Азия, Кавказ, Русия и Украйна. Член на обществото Монпелерин. Мрежата за конституционна икономика и социална философия, Института Вилхем Рьопкев Ерфурт, почетен професор на Тбилиския свободен университет в Грузия и почетен член на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Сега господин Станчев ще ни помогне да се ориентираме по-добре в актуалната макроекономическа обстановка, за да поставим днешното стартъп състезание в по-широк контекст. Ще се радваме след това да чуем и гледната точка и на журито и на менторите в каква среда се намираме и ще трябва да стартират тези бизнеси. Заповядайте. Мога да започна. Благодаря. Чувате ли ме там отзад? Аз съм в положението за 20 минути да разкажа всичко, което казах, че трябва да разкажа и да остава, може би, половината време за въпроси и отговори. Освен това, аз съм в положението на Пиер Менар, автора на Дон Кихот. Не знам дали сте чели за него. Това е един човек, който иска да напише по-хубав роман от Дон Кихот и непрекъснато цял живот се опитва и най-накрая решава, че единственото нещо, което той може да направи, за да стане романа по-хубав, е да вземе оригинала на Сервантес и да го прочете. Тоест, аз няма да ви кажа нещо, кой знае колко много, няма да ви занимавам с икономически примитив, който на по-културен език се казва макроекономика. Аз ще говоря за политически рискове в два плана. Първо международни, второ местни и трето какво може да се прави в тази ситуация. Разбира се, имам добра представа за всички макроекономически показатели на България, Европейския съюз, света, ако искате, поради една много проста причина. Някъде около 20% от моето време е участие в медийни дебати или водещ на различни телевизионни и квазителевизионни предавания. Но ще започна с нещо, което знаете, както казах, и това се вижда много добре по вашата работа. Икономиката, бизнесът е винаги международен. Политиката е винаги национална. Има опити, или свързана с определена юрисдикция, не национална в обикновения смисъл на предизборната кампания. Свързана с определена юрисдикция. Онова, което е важно, е да разбереме по какъв начин ние самите сме част от тези две, така да се каже, измерения, две координатни системи. Едната е глобална и бизнесът, както казах, е винаги глобален. И втората е местна, свързана с дадена юрисдикция. И онова, което е местно, не е онова, което е международно. Тоест, бизнесът е винаги международен, т.е. бизнесът не е онова, което е местно. Онова, което е местно, са нашите приятели, хората, с които работиме, тези, които обичаме и с които живеем. В международен план два риска основни. Единия се нарича Русия, войната на Русия срещу Украйна, и втория международен риск, който има пряко отношение към хората, които по някакъв начин са в юрисдикцията България, се нарича Европейски съюз. По повод войната в Украйна, онова, което тя може да влияе върху нашия живот, вашия бизнес, е изхода от войната. До момента войната прилича на
Първата световна, първата фаза, т.е. до 2017 година. Т.е. около 4 години окопна война. Важен е изхода. Изхода може да има 3 варианта. Сценарий номер 1 – Русия побеждава. Сценарий номер 2 – замразява се конфликта. Сценарий номер 3 – Украйна побеждава. Първите два сценария означават дългосрочен, десетилетен риск за всичко, което се прави в тази част на света. Единственият полезен за живота на хората и бизнеса изход е третия. Дали това ще се случи или няма да се случи, е трудно да се каже, но по-скоро ще се случи, отколкото няма да се случи. Ако някой иска да разбере защо, нека да види Красен Станчев, може на български, на английски. НАТО трябва да се присъедини към Украйна. Няма друг изход. Това нещо го написах в спор с около 60 колеги от Съединените щати, които настояваха Съединените щати да не се месят. Следващи тип рискове са местните. Войната в Украйна може да има някакво макроикономическо влияние. Било то системите за доставка, било то енергийни ресурси и така нататък. Това не е толкова важно. Както не е толкова важно онова, което ще се случи при либерализация на някои цени, да речем електричество за домакинствата и разни други такива неща. Така или иначе всичките тези либерализации и промени в регулирането са с временен характер. Ние това го видяхме много добре с промяната на енергийните доставки за Европейския съюз. Това го видяхме много добре за някои енергийни доставки в България. Възможно е тези енергийни доставки, прекъснати поради много причини, по най-глупавия начин, между другото за България, да се отразят следващата година на част от цените, свързани с фосилните горива. Онова, което е важно обаче, е онова, което не се вижда. Риска е схващане на неопределеността. Риска може да бъде измерен тогава, когато бъде схванат. Това, което не се схваща в България, е следното. Първо, то се нарича сив списък. Сивия списък съдържаше преди една година около 26 бележки за така наречените странни сделки и странни прехвърляния на пари, на които България не отговаря на стандартите за включване в белия списък. Тя е временно включена до края на годината в сивия списък. До момента са изпълнени от тези 26 около 19 изисквания. Останалите 6 не са пипнати от март тази година, което означава, че от следващата година България ще остане в този списък, което пък означава увеличаване на лихвените проценти за дейност, бизнес дейност в България поне 1,5 пъти. И това е дългосрочен риск. Ще кажа какво трябва да се прави по този повод. Следващия риск също не се вижда и той се нарича хора. България е най-склерозиралия пазар за работна сила. Не в Европа, в Евразия. Поради една много проста, т.е. има много причини, но поради няколко много прости съвременни обстоятелства. Първото обстоятелство е, че единствената група от работната сила в България, която увеличава своята работоспособност и времето, за което работи, са хората, които са по-млади от мене с 10 години, даже малко повече. Тоест, онези, които са над 55 години. Тези хора за последните 20 години са единствената група, която увеличава своето присъствие в работната сила на България. В момента те са 25%. Към края на това десетилетие ще бъдат вероятно 28-29%. Което означава няколко неща, за които аз по-нататък се спра. Второто нещо с работната сила е, че има ефект на изтласкването. Тоест, от 2010 година в България се прилагат различни форми на субсидиране на заетост. Основният ефект е изтласкване на частното инвестиране в
работна сила, знания и умения, които хората имат нужда. Третия риск се нарича Европейски съюз. Той е български риск, той е местен риск, той е риск на юрисдикцията България. Риска не се състои в вземането на политически решения. Риска се състои в резултата от вече взети политически решения. И тези взети политически решения противоречат, особено за последните 8 години, противоречат на това, което е първоначален замисъл на Европейския съюз. Първоначалният замисъл на Европейския съюз, той се вижда много добре от хиляди публикации, онова, което има като предупреждение за състоянието на Европейския съюз е от 1955 година. Ханс Сенхолц тогава разглежда проект от договора от Рим и казва какво трябва да се направи. След това 2007 година, след разширяването, двама от най-добрите фискални икономисти на нашето съвремие, Алесина и Джавадзи, пишат една книга, която съветвам всички да прочетат, разбира се, която се казва Европа, реформирай се или умри. Пак от 2007 година 17 икономисти от 11 страни казахме какво трябва да се направи, за да не съществува в Европейския съюз практиката на вземане на решения от гледна точка на дилемата на затворника. Който иска може да прочете Красен Станчев дилемата на затворника или просто да гугализира дилемата на затворника. Тогава нищо не става. По-рано тази година, т.е. преди около месец и половина, по покана на председател на Европейската комисия, Марио Драги написа един доклад, който е озаглавен почти като книжката на Алесина и Джавази, но там не казва какво трябва да се прави. Онова, което се случва и защо Драги не казва какво трябва да се направи, онова, което се случва за последните 7-8 години е превръщането на Европейския съюз в съюз на централното планиране. То става по особен начин. То не става директно. То става с регламенти, с стандарти, с различни типове политики. Ще дам само един пример, който засяга част от това, с което ще свърша. Всички знаят, че има такова нещо като зелена сделка. Аз имам някакъв анализ, който е публикуван. В момента пиша, ще стане малка книга за зелената сделка. Едно от простите неща, които регулират или влияят върху веригите на добавена стойност, са плащанията за замърсяване с въглероден двуокис. Съветвам всички да следят, тези, които вие всички работите международно, имате международни доставки, да следите двумесечните отчети на Маерск за влиянието на антивъглеродните политики и плащания върху транспортните разходи. И това, което вие ще видите в тези доклади, а това е така от поне 16 месеца насам, това, което ще видите е, че няма карго, от която и да е точка на света до Европейския съюз и от Европейския съюз до която и да е точка на света, която да не е поне с 50% по-скъпа от всички останали карга, които се движат из света. Това е невероятен индикатор. Трябва да се следи, за да видите какво може да се прави и по какъв начин може да преодолявате този елемент на централно планиране. Онова, което трябва да се прави е следното. Първо, гледайте лекцията на един колега от Камерата на лордовете. Тя се казва много интересно. When ideas have sex. Много е популярна сред студентите. Предполагам, че и на вас ще ви хареса. Второто нещо е, не се надявайте, че което и да е правителство, било то на България, с всичките програми, които имат ефект на изтласкването, crowding out ефект, или пък Европейския съюз, ще реши какъвто и да е проблем. Следващото нещо, което ми се струва абсолютно важно, свързано е с работната сила. Тези 25% стари хора, които работят в България, не участват в никакво обучение. Те са обречени. Ако България или българските икономики, българския бизнес разчита на тези хора,
то това е просто кауза пердута. Защо? Защото в Европейския съюз навсякъде има хора, които са с удължено работно време, така да се каже, след 55 години, но в Европейския съюз 1/5 от тези хора се самообучават или по някакъв начин участват в развиване на своите знания и умения. В България този процент е 1. От 25% работна сила, която се разраства и единствения в момента използван резерв на икономиката, участва в самообучение, развиване на знания и умения, включително говорни такива, т.е. English Language Proficiency или всякакви други такива неща, 1%. Това е пагубно. Следователно, това, което може да се направи е с тези, които работите, с тези, които се познавате, там, където работите, да се учите. Следващото нещо, което е много важно да се обърне внимание и го има при някои от тези компании, които са тук, и Винсент го знае също много добре, е един нов феномен в българската стопанска реалност. Той е от вероятно 8-9 години. Видим, и това е ефекта на субурбанизацията. Тоест, така наречените икономически центрове вече не са толкова важни, макар София да е 40% от цялата икономика на страната. Следващото нещо, което е много важно, е да се разбере, че изкуственият интелект ражда естествена глупост. Поради една много проста причина. И то е, че информацията не е знание. Знание е нещо, което хората правят на основата на някаква информация, за да решат или да изберат нещо. Това е важното за бизнеса. За бизнеса е важно знанието. Тогава, когато вие искате да научите нещо от информацията, която се стеля из електронната мъгла, единственото нещо е да се научите как да задавате въпрос. Ако не знаете как да зададете въпрос, вие не знаете какво искате, следователно не можете да вземете решение, следователно нямате знание. Следващото нещо, което ми се струва много важно, е инвестициите. Ако не се разчита на приоритетни програми на Европейския съюз, програми за заетост на българското правителство и така нататък, единственото нещо, което може да се прави е първо, going global. Трябва да има глобално разпределение на сферите на доставка и сферите на инвестиции. Що се отнася до инвестициите, има две неща. Едното е да се диверсифицира и второто е да се хеджира. И тези неща са важни както при спестяванията, така и при търсенето на източници за финансиране на нови решения, ако до тогава сте добили знанието за това, което искате. Благодаря ви за вниманието. Не знам дали има въпроси. Благодаря на господин Станчев. Както казах, цялата макроекономика ми е горе-долу в главата. Аз чух основно рискове и от всичко, което четем напоследък, има висока степен на неяснота. Споменахте изкуствения интелект и невъзможността да се прогнозира всъщност какво ще се случи с човечеството и с икономиката, с неговото бързо развитие. Последно слушах едно интервю, че през 1937 година той ще бъде 1 милиард пъти по-умен от най-интелигентния човек на планетата. А още през 1928 година ще бъде 10 пъти по-умен и де-факто напълно самостоятелен. Как мерите степента на умност? Приравняват го на коефициент на интелигентност. Това беше в интервю на Мол Галдат, който е бившият CEO на Google X. Значи, добре. Google X. Между лопатата и Google X няма съществена разлика. Защото лопатата не е естествено дадена. Тя е изкуствен интелект от самото начало. Лопатата има смисъл тогава, когато се използва.
изкуственият интелект, т.е. базите данни, които могат да бъдат разхвърляни, огромни, бързо движещи се, самообучаващи се и така нататък, зависят от това кой го използва и с каква цел. Дали знае какво търси. Кое е умното? Аз не мога да разбера. Значи всичко, което ние знаем, включително макроекономиката, се отнася за миналото. Това, което знаем сигурно. Онова, което прави бизнеса, е да вземе решение за нещо, което се отнася в бъдещето. И това, което се отнася за бъдещето, е до голяма степен неопределено. Рисковете, които ние определяме, назоваваме, са някаква част от тази неопределеност. Ученето е движението от риск към неопределеност, т.е. определене на неопределеното от тогава, когато сме осъзнали рисковете. И следващото нещо, което е много важно за изкуствения интелект, никой не знае защо Красен Станчев кара ски. Никой не знае. И не може да знае. И дори Красен Станчев може да не знае. Тоест, изборите, които правят хората, са изцяло субективни и са основани на това, което разказва колегата от Камарата на лордовете, на това, което се нарича правене на секс с идеи. Няма обективно счетоводство за предпочитанията, които имат хората. Много е просто. И тогава, когато вие се опитате с изкуствен интелект да дадете някакво измерение на това, което хората искат, вие трябва да сложите в изчисленията едни 7 милиарда души. Защото това, което не искам да цитирам някои от хората, с които си говорих и които са участници в надпреварата днес, но е очевидно, че тогава, когато вие правите храна или велосипед или нещо такова в България, вие работите с поне 100 000 души в света. Много е просто. Вие имате повече сътрудници, отколкото с слугите на Луи XIV. Луи XIV има 410 или 450 слуги в Версая. Да не говорим за условията там в Версай, че няма тоалетни и разни други неприятни неща. Това, което... Къде е моят телефон? Този телефон, факт е, че го имам, е резултат на работа на 250 000 души. 250 000 души. Всякакви бързи решения от рода на това, че този телефон, т.е. Apple или там Samsung и така нататък, се държи неправилно, защото не дават правилните данъци, те били малки и така нататък. Единственото нещо, което могат да направят, е да оскъпат телефона. Но няма да премахнат тези 250 000 души, които са го направили. Между другото има и българи, които го правят и част от тях ги познават. Павел, мисля, че имаше някакъв въпрос или да добави нещо. Твоите познания за конкурентоспособност, които са на много високо ниво, къде би казал, че България има шанс да бъде конкурентоспособна или не може да се говори въобще за национална конкурентоспособност, следва хората да се могат да се профилират в индивидуални дисциплини или бизнес умения или производства, за да се конкурират на това, което ти определи като все по-планирана икономика в Европейския съюз, понеже Европейския съюз все още представлява 2/3 от експорта на България. Типа бизнес, който е печеливш, има няколко характеристики. И те не са характерни само за България. Първо, той не трябва да бъде регулиран. Или да е възможно най-малко регулиран. Второ, той трябва да бъде свързан с това, което е споделена икономика или sharing economy. Смисълът на sharing economy е поевтиняване на разходите за дълготрайни активи. Тогава, когато има юрисдикция като българската, която примерно регулира Uber и в резултат на заплаха от дело във Върховния административен съд, Uber се изнася, което означава, че български фирми не работят и български фирми създаваха софтуера на Uber в продължение на 3-4 години.
Тогава, когато имате такава икономика, по-добре да бягате оттам. Дори в такава ситуация, в която се намира България, онова, което е характерно за българската икономика, е, че е страшно диверсифицирана и че основните заплахи идват от политическия натиск за преразпределяне. Затова основното нещо, което може да прави бизнес и този бизнес, който е конкурентен и се вижда много добре по нашите участници днес, е, че тези хора не работят само за България и другото, което е важно, aiming high. Целят се надалече и на високо. Благодаря. Но трябва да се бяга от всяка индустриална политика. В смисъл, тогава, когато се появи индустриална политика, бягайте надалече. Нашите страни, от, да речеме, Варшава до Бургас, за периода от 1991 до 2008-2009 година, отрояват своето присъствие в света като пазарен дял, без никаква социална политика, съществена, без никаква индустриална политика и без никакви преференциални кредитирани на когото и да било, за каквото и да е. Благодаря на господин Станчев. Искаше ми се да чуя и журито дали има по-добри и не чак толкова добри моменти за стартиране на бизнес в контекста на рисковете. Или е малко като с родителството. Никога нямаме перфектния момент. От нас си зависят някои неща. Аз исках един коментар да направя. Сега този изкуствен интелект, който вие споменахте, в момента се забелязва едно очевидно изоставане на Европейския съюз. Така е. Като блок. Европейците това го осъзнават. Този репорт на Драги, който споменахте, също е някаква стъпка в тази посока, но аз искам да попитам вие дали сте мислили, ако това изоставане не се навакса, защото аз съм скептичен, че европейците могат да си променят бюрокрацията, дали има опасност за целостта на Европейския съюз? Нека така да се изразя малко така драматично. Че имат центробежни сили и те се дължат на това. Те са отдавнашни, те не са от вчера, те са от 2005 година. От 2005 година, поради факта на членство на много от нашите страни, включително по-късно България, Румъния и Хърватска в Европейския съюз, изчезва символния характер на политиката в нашите страни. И онова, което се намира като заместител, са Атака, Възраждане, невежество и простотия. Локализация, пълна локализация, което е голяма глупост. България, 19 век, по време на Османската империя, износа от територията, която взема днешна България, за света е 120% от икономиката на България. 120%. Защо? Защото икономиката е отворена. Много е просто. Тогава, когато затворите някаква икономика, вие все едно казвате, дайте да се наредим на опашка пред министъра на финансите за помощ. Това е. Възникват конфликти и така нататък. Всяка една промяна в данъците в крайна сметка е конфликт. Тоест, някой трябва да убеди някой, че някой друг ще плаща данъците, съответно, онези, които ще плащат данъците, стават дойни крави за известна част от обществото, което смята, че така ще се случи. Това не може да се случи, разбира се. Що се отнася до Европейския съюз? Това, което предлага Драги, той предлага 11 неща. 8 от тях са за държавно финансиране, регулиране, промяна на начина на работа на Европейския съюз, начина на вземане на решения и така нататък. Останалите 3 неща са за частния сектор. Едното от тях е капиталов пазар, който свежда дългите пари до нуждите на бизнеса. Дългите пари са в пенсионните фондове, включително различните форми на държавно обществено осигуряване, които са доста голям
сегмент в Европейския съюз. И второто нещо е поемане на рискове от банковия сектор, до толкова доколкото той може да бъде либерализиран. В същото време останалите неща са под въпрос поради две причини. Те не могат да бъдат осъществени в кратък срок. Тоест най-бързото осъществяване на която и да е от тези мерки е 5 години. Основната мярка, с която Драги започва, е подобряването на начина на вземане на решения в Европейския съюз, който изисква промяна на договора за функциониране на Европейския съюз. Такава промяна в момента е невъзможна или ако се тръгне към нея, ще отнеме около 10-15 години. Ако до тогава Европейския съюз съществува. Това е като с пазара на работна сила в България. Колкото повече инвестирате в решение на проблеми с търсенето и предлагането, с срещата на търсенето и предлагането на работна сила, толкова повече, ако го правите това с правителствени програми, толкова повече отлагате онова, което може да се направи. Не е случайно, например, че 70% от търсенето на работна сила е за хора без квалификация. 27% са за хора, които ние имаме някаква нужда от знания, умения и така нататък. Половината от тези 27% се намират с усилията на хората, които търсят работа, на бизнеса, който търси работа. И 3% от търсенето са управители на фирми като вас. Много е просто, но тези 70% не са там поради простата причина, че нещо куца и това нещо куцането се вижда много добре като културен феномен в изследванията на OECD и така наречената PISA.